Река Несос е една от 5 най-големи реки в Гърция. Тя води началото си от Рила планина в България и се влива в Тракийско море. В пролива Несос посетителят вижда впечатляващ пейзаж, съставен от естетическа гора, стръмни скалисти склонове и впечатляващи геоложки образования, през които реката тече, образувайки уникалния феномен на меандрите, единствен по рода си за Гърция. В древността Нестос е бил почитан като бог. Според Херодот, река Нестос е северната граница на разпространението на лъвовете в Гърция. На височината Токсотес посетителите имат достъп до реката, но също и до пешеходен маршрут, от който могат да се любуват на железопътната линия и тунелите. В местността Токсотес река Нестос се разширява и представлява идеално място за дейности на открито.